Здравейте отново! Този път искам да спомена за един също много важен етап от организацията, който всъщност се случва преди самото изложение. Това са поканите и тяхното изпращане. Какво ни е направило впечатление през нашата дългогодишна практика? Участниците не се възползват от тях, не ги изпращат, а много от изложителите ги държат на щандовете си по време на изложението. Това е основна грешка. Поканите се изпращат преди самото изложение. Ние подготвяме няколко вида покани – печатни, електронни и покани за коктейл. Ще се спра накратко на всеки един вид и защо той е важен за вашето успешно участие. Искам да подчертая, че ние като организатор също изпращаме и от трите вида покани, като се съобразяваме с таргет групата на всеки един участник. Подготвяме печатните покани, като оставяме специално място, където всеки един изложител може да постави печат, надпис или стикер, че са конкретно от него. Тази покана е предназначена за ваши настоящи клиенти или такива, с които имате желание да работите. С нея вие ги каните да посетят вашия щанд по време на изложбата. Улесняваме ви максимално по този начин, като изпращаме посочената от вас бройка, без да има някакво заплащане за това. Ако желаете, тази покана може да бъде съпроводена и от придружително писмо, което да е насочено към конкретен човек. Това е особеното, персоналното внимание към клиента. Той го чувства, вижда вашето отношение и би дошъл да ви посети. Ако работите с клиенти в цялата страна и трябва да ги обиколите всички, колко средства и време би ви отнело това? С поканата можете всички тези клиенти да ги съберете на едно място. Тези покани трябва да бъдат изпратени минимум 2 седмици преди изложбата, за да могат хората да планират своето посещение. Вие преценявате дали това да стане по поща или куриер, или ако през това време имате среща с тях, можете и лично да им я дадете, или чрез ваши представители и служители. Електронната покана също я подготвяме ние и вие предоставяме готова за изпращане. Може да бъде в различни формати, било то в HTML или в PDF. Ако решите, можете към нея да добавите някакво послание или да я използвате в този вид. Качваме я на сайта, така че може да се изпрати и само линк. Тя се използва няколко дни преди самото събитие, като финално напомняне по имейл. Обикновено има добър ефект, защото хората, залисани в работата си или някой изникнал в последния момент ангажимент, може да ги накара да пропуснат самото събитие. Няма да ви отнеме много време изпращането, а клиентите ви отново ще се чувстват поласкани от отношението ви към тях и ще дойдат на щанда. Третия вид покана е покана за коктейл. Той обикновено се провежда вечерта на първия ден от изложбата. Като участници срещу минимално заплащане вие може да поръчате такива. Те могат да бъдат както за вас и ваши служители, така и да поканите ваши клиенти, за да им засвидетелствате своето уважение. Коктейл е място за срещи и ползотворни разговори в една неформална обстановка. Обикновено на него присъстват изложители, слушатели, лектори. Ние като организатори изпращаме и до посолства, до различни медии и медийни партньори. Не пропускайте да се възползвате от тази допълнителна възможност за контакти. Нали все пак това е основната цел на изложението. С това смятам да завърша и ще се радвам да се видим следващия път. Не забравяйте да споделите вашето мнение или да дадете предложения. Не забравяйте, че участието в изложение трябва да се подготви и планира отрано. И отново ще цитирам Конфуций, който потвърждава това със следната мисъл. Нещата имат корени и клони, делата имат край и начало. Когато знаеш кое стои отпред и кое следва, ще се приближиш до верния път. Чао, ще се видим доскоро!